Хора, не е разходка с парка, наистина съм сериозен. Ето, погледнете. Погледнете и хората в момента как се качват. Хубаво е, че правя това видео, защото честно казано не е за всички. Само да покажа. Ето там горе. Аз ще го кача сега, ама трябва много се внимава. Проследявайки предните няколко епизода, днес ще приключим с двудневният ми престой в Велико Търново. Разбира се, има още доста места, които съм планирал наоколо, но ще трябва да почака до следващото ми завръщане тук. Много набързо споменавам какво успях да видя за последните 2 дни. Започнах с пълна обиколка на града, като минах през ключови места, като паметника на Асеневци, крепост Царевец и парк Мини България, което може да прегледате в епизодите 62, 63 и 64. А ако предпочитате да изгледате всичко наведнъж, съм направил и цял филм за Велико Търново, който обединява тези епизоди. След парк Мини България се запътих моментално към село Райовци, за да хвана оставащото време до края на деня и да мога да видя българският Стоунхендж и паметникът на Вълчан войвода, който разгледахме в предният епизод 65. За моя огромна радост се натъкнах на уникално спокойствие и великолепен залез. Между другото, това място мога смело да го наредя сред едно от най-спокойните и красиви, на които съм бил. Брутални гледки и огромна поляна, на която да се излегнете и да оставите лъчите на слънцето да ви помогнат да не мислите за абсолютно нищо и да гледате само към небето или пък към язовира. Правено е с доста мисъл и за мен лично не е никак за подценяване и горещо ви препоръчвам да го посетите. И така, в последния ден се запътих към село Хотница, което се намира доста близо до Велико Търново, като целта ми беше Хотнишкия водопад, за който не бях прочел нищо и реално не знаех какво да очаквам. Водопадът от своя страна се намира на около 2,5 км западно от село Хотница, както виждате на екрана. А ето тук от дрона виждате пък и какво време хванах и каква уникална гледка се разкрива и тук. Въобще, в някой момент ще започне да ми става все по-трудно да класирам местата по живопис. До водопада може да се стигне с кола, като до него има паркинг, на който може да спрете. В долната част, още в началото му, има полянка и беседки, подходящи за пикник. Здравейте, приятели! Намирам се при Хотнишкия водопад. Виждам отсреща пред мен е водопада, но има екопътека, която смятам да измина. Съжалявам за гласа, очевидно продължавам да съм болен, но това е положението. Действам, защото е много интересно и искам да видя цялата екопътека, както и гледката отгоре. Затова звавам се за работа и като първо впечатление мога да кажа, че имах страшно много хора, нещо, което наистина не очаквах. И сега обръщам да покажа дървеното мостче, по което минах и реално как стоят нещата тук. Водопадът представлява естествен завършек на река Бохот. Водите му падат сред високи скали, образуващи малък каньон, през който преминава реката. Като пада на водопада е с височина около 30 метра. Водопадът и проломът на реката са обявени за природна забележителност, която може да бъде посетена по екопътеката, която се намира вляво от долната част на водопада. Както виждате, синьо-зелената вода е изключително красива и това е още първото нещо, което виждате, щом приближите достатъчно. Най-внушителната част на водопада е още тук в долната му част, докъдето реално доста хора идват, само за да се снимат или просто да го видят. Друга част пък си правят пикник, а трета пък решават и да се пуснат и по екопътеката. Сигурен съм пък, че има и четвърта част, които са като мен и правят абсолютно всичко. Хотнишкия водопад е известен още с името Каябунар, което от турски означава извор в скалата. Водопадът е действащ през цялата година, като не пресъхва през летните месеци и е особено пълноводен през пролета, след снеготопенето. Пътеката се движи нагоре по реката и стига до горната част на каньона, обхождайки цялата каскада от хотнишки водопади по река Бохот.
Екопътеката е изпъстрена с много дървени мостчета и стълбички, по които ще преминете, като е хубаво да имате предвид няколко неща. Тя не е от много големите и реално дължината е само около километра и половина. И като цяло се изминава доста бързо за около час и малко. Много е красива и интересна, но след един момент нататък смея да твърдя и доста екстремна. Явно това е водопада зад гърба ми, но се надявам екопътеката, която започвам след малко да изкачвам, да разкрие доста повече клетки и вълнуващи неща отгоре. Сега нагоре екопътеката изглежда доста стръмно. Още веднъж водопадчето долу. Мога да разделя пътеката условно на няколко етапа и те според мен са 4. Пътеката започва с доста стръмни каменни стъпала и след първата дървена стълба от екопътеката се минава през едно много тясно място между скалите с подсигурена решетка и с гледка към реката. Вярно се е доста стръмна пътеката. Напомня ми за обувките, защото моите лично много се хлъзгат. Специално камъните доста така ми играят сечен в момента, да изкачвам, но за щастие има парапети, които са достатъчно здрави. Ето там горе целта явно се качим. Отиваме горе. Реално тази табела ме успокои, че проблема не е в мен. Така че явно така участъка си хлъзгав, както и отбелязах няколко секунди по-рано в видеото. А ето така изглеждат и стълбите погледнати отгоре. Така, още една площадка. Става малко. Тук, разбира се, е това, което се вижда от първата площадка, но всъщност трябва да се изкачим и на втората. Ето това е пътя за нея, като минаваме по тези стръмни каменни стъпала. Ето виждаме един маркер с червена точка и се озоваваме на втората площадка. Реално обезопасена е, както виждаме, с парапети и продължаваме смело напред. Поглеждам през процепите, от които се вижда първата площадка или по-скоро пътеката, по която се качваме догоре, а зад ето този завой стигаме до едно много интересно стеснение. Very nice. Стана напомня много на Ханкрумски скален манастир, който беше точно в входа към манастира, беше направено точно така по същия начин. Просто споделям, че много ми хареса там. Ако не сте гледали видеото за Ханкрумски скален манастир, сега може да цъкнете на линка, който ще изскочи на екрана. Продължаваме. Добре де, не продължих веднага, както очевидно виждате по кадрите, които показвам в момента на екрана, но това реално е и гледката, която се открива точно преди самото стеснение. Скъпи приятели, ако харесвате това, което правя и оценявате труда, който съм вложил, както и проекта ми България на един клик разстояние, може да ме подкрепите като харесате и се абонирате за канала с камбанката, ако все още не сте го направили. А споделяйки с повече хора, подкрепяте идеята ми да поверя цяла България на едно място. Така помагате изключително много, за което сърдечно благодаря. Ако имате снимки и видеа, които искате да споделите, може да го направите в една от най-големите български фейсбук групи Красиви места от България, линк за която ще намерите в описанието. Нека да разпространим заедно красотите на България. А ето тук виждаме стрелки, които сочат пътя, червена точка и разбира се стеснението, което всъщност е достатъчно широко, така че спокойно може да минете. А както виждате тук в момента, това е обезопасителна решетка, може би се досещате защо е така. Продължаваме напред, като много внимаваме за главата, ето тук виждате как се навеждам, така че го имайте предвид и това. След това се излиза на малка площадка точно над големия водопад, където се открива красива панорамна гледка към близките поля. Това условно наричаме етап 1. Тук вече може би осъзнавам, че всъщност екопътеката не е чак толкова кратка и започвам да разглеждам преди да продължа с етап 2. Запътвах се към реката, но нещо ме дръпна, за да погледна колко е високо. Разбира се, никак не е ниско и отново се запътвам към реката и останалата част, до която може да се върви. Тук обаче, докато отивам, вижте на какво се натъквам до левият ми крак. Гледайте за какво става въпрос, с какви решетки. Тук е много високо. Има още една решетка. Общо взето наистина внимавайте като ходите, защото доста е високо. Това всъщност е хубаво, че има такива. И най-накрая, след цели 2 минути в опити, стигам и до мястото, където започва най-високата част на пада на водопада. Част зад гърба ми води точно най-долната площадка. От тук минава водата. А сега се запътвам и към продължението на екопътеката, минаване по едно мостче,
който е пред мен. А тук между другото, вижте, че нали, обезопасено е, обаче има възможност и за крака ви да попадне случайно там, така че наистина внимавайте, доста високо и опасно. Ето го и самото мостче, откъдето условно започва етап 2, но преди да продължим по самото мостче, правим една много бърза отбивка. Непосредствено след него има интересна ниша в скалата, а преди нея масичка за сядане. И разбира се, естествено, че ще проверя докъде води. И както виждате, нишата не води до никъде и свършва в скалата, но отвън прилича на нещо като убежище. Разбира се, дори къде не води. Това е над пейката, която ви показах току-що. Стръмничко е, така че внимавайте. Продължаваме нататък, като етап 2 започва, когато идват и първите много стръмни дървени стълби. След което пътеката продължава още нагоре, като се редуват каменни и дървени стъпала и мостчета. А ето тук, това, което виждате, много прилича на кошер за пчели. Предполагам, че може би е това и реших, че ще го заснема малко по-късно, след като мина това трасе, което предстоеше, за да имам по-добър ъгъл да го видя. А тук вече стигаме до надпис, който гласи къпането забранено, което може би се подразбира. И условно мога да открия етап 2 с тези леко по-стръмни стълби, както и великолепните клетки. За момента много ми хареса, много прилича на крушунските, само че е доста по-стръмничко и не се трябва да внимавате. Но гледките са един път. Препоръчвам много, ако сте много cool. И докато се наслаждаваме на тази великолепна гледка към синьо-зелената вода, тук намерих и по-подходящ ъгъл, с който мога да погледна по-отблизо. И сега чрез този втори зум виждаме, че това всъщност наистина е кошер за пчели. Ако имате други предположения, моля, споделете ги в коментарите. А сега увеличаваме трудността с стълбите. Тук само ще ви покажа. Как да го направя, да видим сега. За да придобиете представа, ето участъка, който трябва да се качи. Само трябва да се внимава много. Прехвърлям селфи стика в лявата ръка и започвам да снимам. И както виждате, няма нужда от много коментар, стълбите са стръмни, даже липсват и стъпала и както виждате, постепенно се изкачваме нагоре, като стигаме и до върха на стълбата с тези камени стъпала. А сега, още по-интересната част е, че трябва да го слезем. Имаше дори липсващо стъпало. В принцип е за две ръце. Ето може да видите. Както виждате, достатъчно е стръмно, така че като съвет, когато ги слизате, слизайте ги с лице към стълбите. Така че се дръжте с двете ръце и внимавайте за липсващите стъпала, защото има много такива. Минава се по още няколко мостчета, които откриват великолепни гледки към каскадата от водопади. Докато стигнем и до тази стълба. Поглеждаме в ляво и виждаме още една прекрасна гледка, но това, което ни очаква е етап 3. За да стигнем до него, трябва да изкачим стълбата, да изминем 20-30 метра, един-два завоя и да се озовем на място, на което няма вече парапети. Следва много интересна част. Мислих си, че е по-скоро, как да кажа, по-лежерна разходка. Но определено станах интересно впечатлен от това, че има такива участъци. Цак, цак, цак. И този зад мен е много интересен. Буквално ето вижте пътеката и трябва да се катерите на самия камък. А когато стигнете до каменните стъпала накрая и парапетите приключат, това условно ще нарека етап 3. Повярвайте ми, той не е за всички. Останете до края, за да видите как стоят нещата поне към момента на заснемането на видеото и силно се надявам, че този участък ще бъде допълнително обезопасен някога. Хора, не е разходка в парка, наистина съм сериозен. Ето погледнете. Погледнете и хората в момента как се качват. Хубаво е, че правя това видео, защото честно казано не е за всички. Само да покажа, не за какво става въпрос, ето го. Хоризонтално, цак, стрелкичките, с което е стрелката. Ето там горе. Аз ще покача сега, да е по-горе. Ама трябва много се внимава. Това е доста добро. След като се покатерите по камъните, излизате на равна поляна, което е горната част на каньона и откъдето продължават уникалните гледки. Има оттъпкана пътека, по която се спускате чак додолу в самото начало на екопътеката. Това е етап 4.
След тия качвания следва някаква отъпкана пътека. Обаче, честно да ви кажа, наистина малко е... не за всеки. Наистина много високо. След тези скали пътя надолу тръгва така. Доста време е. Може би 3 минути вървях надолу така. Предполагам, после ще видя с дрона сега като се върна, предполагам, че екопътеката заобикаля и слиза по-друг маршрут, не по същия, по който се качих. Честно казвам, мисля в момента да се върна по същия път, по който дойдох, понеже след мен имаше още много хора, които реално се отказаха, а и в момента не качвам и сам, така че като цяло това накрая с камъните е дилбрейкър. Наистина си е доста стръмно. Ни най-малко не преувеличавам, защото грам не е обезопасено и трябва много да се внимава. Особено слизане е брутално хлъзгане. Така, това е резултата горе-долу. Като интензивността намаля от преди 15-20 минути и обзето се спуснах обратно надолу. В заключение мога да кажа, че не е разходка в парка, имате го предвид. Наистина, ако не можете, просто не го правете. Имаше доста хора по трасето, които затрудняха движението, защото просто ги беше шубе. Напълно нормално и разбираемо преди това, което видях. Препоръчвам и да го видите. Поне долните тераси са лесно достижими, достъпни за повечето хора, обезопасени, докато вече горните участъци са просто скали. Просто скали, по които ходите без никакви парапети. Добре, тук що питах, това малкото посткадри. Пътеката горе, това, което видях, продължава, реално както беше моето предположение. И това зад мен, тук реално, е където хората са слизали. Тоест, тя е еднопосочна. Вървите, минавате камъните, разбира се, ако ги минете, които са най-екстремната част от цялата екопътека и след това оттъпкано. Ето това е изходът. Това от мен. Радвам се, че бяхте тази серия. С мен, ако е харесало това, което сте видели, лайк, шер, сабскрайб и до следващия епизод. Чао! Макар и дълга, е 2,5 км, екопътеката Хотнишки водопад не бива да се пропуска, нито пък да се подценява.